Края на 19 и началото на 20 век за по-заможните граждани месеците януари и февруари били време за балове и вечеринки. На подобно събитие човек можел да попадне само ако получи писмена покана, защото идеята била забавлението да бъде осъществено в точно определен кръг. Същото се постигало и с строгите изисквания за облеклото, които се обявявали в местните вестници наред с програмата за бала. Дори строежът на сградите бил съобразен с европейските тенденции. Видът на сградите вече демонстрирал престиж и положение в социалната йерархия. Вечеринките били важно събитие в обществения живот, на който семействата на търговци, фабриканти, офицери, банкери, политици, артисти използвали възможността да създадат връзки, да завържат нови контакти и да представят дъщерите си в обществото и евентуално да им намерят годеник. В родния ни простичък и доскоро ориенталски бит прониква западната мода, а от несъответствието се пораждат комични ситуации. В началото на балната мода жените месеци наред саморъчно си шиели официалните дълги рокли за събитието, а в по-редки случаи си изписвали рокли от чужбина. И ако на баловете имало строг етикет за облеклото и положението било горе-долу овладяно, на забавите и суаретата всеки идвал с дрехи, които има. Сватбени рокли, народна носия, плесирани поли и спални тоалети. Модата на нашите прапрабаби, въпреки навлизането на модните журнали, била нещо твърде имагинерно. В годините след освобождението единствената популярна професия за жените била да са шивачки. Ще кажете какво общо имат шивачките с културата, образованието и прогреса? Ами имат. Първата картинна галерия в София е открита от една модистка – Елка Енева Пеева, която през лятото на 1879 година пристига от Виена в София. Когато Елка била младо момиче, баща и богат търговец на жито и тютюн и отвежда във Виена да учи занаят, модно, шивачество и бродерия. Той бил не само грижовен баща, но и буден човек. Загрижен за щастието на дъщеря си, не искал тя да живее без занаят и без да печели пари. Поради тази причина отвежда младото момиче във Виена и я дава в шивачницата на Морис Роберт Кандели. Жената на Морис, Анжелика, поема девойчето в свои ръце. Тя била главната модистка на Виена. Анжелика обещава да направи будното българче за 5 години майсторка като самата нея. И наистина след 5 години, от 1874 до 1879 година, Елка става баш-майсторка, първа модистка. Тя обича родината си, обича и майка си, която я чака в София, и младата жена се връща с солиден багаж. 100 вида рокли, поли, блузи, комбинизони, нощници за показ. За да привлече внимание към шивашкото си ателие, находчивото момиче използва стария дюкян на баща си на днешния булевард Цар Освободител. Направила ремонт, отворила витрини към главната улица и подредила картини на виенски майстори. Поканила 36 дами от висшето общество в София да разгледат изложбата, а покрай картините им представила и първата си модна колекция – ръчно ушити рокли. Дамите дошли в старомодните си сукмани, а пред тях стоят разкошни рокли от Виена. Скъпи мои гостенки, мили майки и момичета, знайте, запомнете го от мен, обърнала се Елка към дамите. Мъжът е мъж, когато изкарва добри пари и се грижи за жена си. А жената е жена, когато е облечена добре. Вие сте много красиви, но се обличате лошо. А дрехите са нашето оръжие. В края на 19 век не било никак лесно да се уши една рокля. По това време дамските рокли били прекалено претрупани с шлейфове, флонги, ширити, вуали и набори. Имали се и буфон ръкави, вталени към китката. Характерното за тях било и това, че нямали никакви деколтета и къси ръкави. Имали закопчавания в средата или страни, но винаги отдолу под роклята си носил специален плат, наречен пластрон, който не позволявал да се види нищо от тялото. Единственото нещо от дамския гардероб, което привличало вниманието на мъжете, било шумоленето на плата. Момичетата в ателието на Елка работили по 9 часа. Тя им давала и безплатна закуска по една баничка на всяко момиче, а на обяд децата си отивали по домовете. Хапвали и се връщали отново в ателието. За отбелязване е, че в онези години 9-часовия работен ден бил истинско нововъведение. Тогава не е имало кодекс на труда, нито пък точно определен работен ден. И така модната къща на Елка обслужва елита на столицата и създава бъдещите модни корифеи на България. Ето така започнало модното пробуждане на българката преди цели 150 години.